план, предоставяйки топката на Рикардиньо, който се разписа и всъщност отбеляза победното попадение за Левски в миналия кръг и за Шили въпросното място. Сега обаче страхотна възможност за Пирин. Ето е най-чистата ситуация до момента в двубоя. Аймен Суда, центриране на Суда, страхотна възможност за Полонски. Пирин успява да открие резултата. Дебютно попадение за Данило Полонски. А по-добрата игра и по-скоро по-добрата ефективност в предни позиции за Пирин най-накрая дава резултат в 29-та минута. Играчите на Александър Бабич откриват. Окумано, един от потърсените състезатели. Сега обаче резултатът може да стане 2-0. Какъв пропуск на Иван Тасев. И ето как в рамките на няколко минути, вместо играчите на Александър Бабич да водят с 2 гола, те остават с крехката си пред Динамо от едно попадение, освен всичко друго и с човек по-малко на терена. Пласък пък бе прекратен. А сега страхотна възможност за врачани. Бран Перея стреля. Какво двойно спасяване само от Максим Ковалев. Ето е най-чистата ситуация. Начков. Кирил Сербер попадна в отбора. Отново под найем. Сега обаче възможност за Пирин и резултата е 2-0. Втори пореден двубой, в който Уго Кумано успява да се разпише и Орлетата с човек по-малко стигат до аванс от две попадения. С Даниел Генов. И стрел на Генов от далечно разстояние. Важна намеса на Максим Ковалев, който избива в нов ъгъл. Сега и със свободно пространство пред себе си. Комбинира с Ласанандия и Ендия. И е стреля! Гол за Ботев Враца! Какъв дебют само за Ласанандия и е с екипа на врачани. Попадение, което дава надежда на играчите на Христоянов, че могат да спечелят поне точка от срещата. Иначе силно представящия се Максим Ковалев нямаше какво да направи.